Здравейте, аз съм Дончо Минков и съм технологичен лид и системен архитект в Autoni. Работа ми включва поддръжка на нашите системи, както и ръководене на software development процеса в нашия екип. Също така, това предразполага да знам много за различни среди, постоянно да ресърчвам разни неща и да имам широки познания в много езици, environments, cloud и така нататък. Аз ще водя и курса за Python Web Frameworks. В курса ще вземем много теми, част от които са работа с бази от данни, по-конкретно PostgreSQL. Ще видим как нашето Django приложение може да работи с PostgreSQL. След което ще поговорим за class-based views или как може да се възползваме допълнително от нещата, които ни идват на готово от самото Django. Също така ще видим как можем да създаваме потребители, т.е. нали, казвам технически authorization и authentication, т.е. да правим потребители, които се регистрират в нашата система, имат си персонализирани данни, които са само за тях и само те могат да достъпват, нали, много познато на сайтове и приложения, които и вие сте ползвали. Накрая ще завършим курса с така наречения deployment, т.е. ще качим нашето приложение някъде в някой cloud и ще можем да го закачим на някакъв домейн, URL, който си изберем, или примерно django101.com, да може да го показваме и това реално да е истински работещ апликейшн. Курсът е подходящ за хора, които имат познания по Python и структури от данни като списъци, сетове, дикшенерита, както и класове и миксини не са им непознати. Трябва да знаете също бази от данни, отново термини като таблица, релации, primary keys или подобни неща трябва да са познати и да не се затруднявате с тях. И на последно място трябва да знаете какво е Django. Тоест, да сте дигали елементарно приложение на Django, да знаете какво са view-та, URL-и и това би трябвало да ви достатъчно. Запишете се!